Денис, много силно представяне от теб. Малко не ти стигна да спечелиш нещо турнира. Как го оценяваш турнира и как оценяваш твоето представяне? Ами, страхотно време за бягане беше днес. Много съм доволен от резултата си. Изведнъж се почувствах във форма и все повече ще бягам все по-бързо. Мал шанс за норматива за Олимпиада, но се надявам следващата състезание да се получи. Смяташ, че точно на вашата територия Стара Загора ще бъде да подобриш? Надявам се на нашето състезание точно там да изригна и да покрия норматива и да бягам страхотно. Какви други цели си поставяш освен класиране за Олимпиада? Най-голямата ми цел е да вляза в финал на Европейско и оттам от сега покажа.